Българките са най-младите майки в Европа. Това показват последните данни на Евростат. Жените у нас стават майки средно на около 25-26 години. Почти на същата възраст раждат и в съседна Румъния. Освен това, оказва се, че около 15% от родените деца са на майки в тинейджерска възраст. Ситуацията е различна в Южна Европа. В Италия и Испания жените раждат на около 30 години. За сметка на ранното раждане, в Западна Европа предпочитат повече деца в семейството. Тези с над 4 са най-много в Финландия, Великобритания и Ирландия. Млада и образована майка у нас. Мисията възможна. Преди 3 години на 22 години Боя направи първата и най-важна крачка, преди да стане майка. Среща бащата на детето си. Сега, вече на 25, е майка на малкия Емо. Според мен не е прекалено рано. Завършила съм училище, имам работа, бях събрала достатъчно стаж, за да получавам майчински. Моментът беше най-подходящия според мен. Извън статистиката обаче, мнението на специалистите е противоположно. Българките, които са с образование, които са с статус в обществото, искат да го заздравят този статус, защото българската жена, за много голямо съжаление, все по-малко и по-малко може да разчита на така наречения български мъж. От началото на годината в детското отделение тук, в тази болница, са проплакали повече от 1000 бебета. И въпреки добрия пример, който имаме в лицето на Бояна като успяла млада майка, все по-малко са българките като нея, имащи смелостта да направят важната крачка. Имаме етнически прослойки при нас, при които жените раждат много рано. Те започват от 12 години. Средностатистическата българка, която е, значи ражда 26-28, но все повече и повече са жените, които раждат на 35 години твърдо. Някои хора смятат, че аз съм твърдо млада, аз смятам, че на 18 си твърде млада. Не си завършила училище, още си далеч от мисли за университет, кариера и каквото и да било друго. Числата от статистиката показват и, че все по-малко жени са готови да имат повече деца. Плановете на Бояна и тук са изключение. Определено искам да имам и второ, и трето дете. За новините на Нова, Кремена Тодорова.